Добър вечер, гледате Светът и бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е Стоян Сталев, дипломат, бивш министър на външните работи. Дипломатическите му назначения включват локации като Анкара и Берлин. Ще поговорим малко за опита за преврат в Германия, какво се случва там, а също и за Шенген, разбира се, и други актуални теми. Здравейте и добре дошли. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря за поканата. Голям скандал. Всички световни медии, водещите им заглавия от вчера, са свързани с ареста на 25 човека в Германия, които са обвинени в това, че са опитали да направят, планирали са държавен преврат, който включва убийства, обявяване на извънредно положение и възстановяване на Райха във вида му, в който е бил през 1871 година. Техен лидер е наричан Дер Принц, принцът, който се казва Хайнрих 13-ти, и има други членове на групата. Той е щял да оглави новата държава и новото държавно устройство. Какво става в Германия, господин Сталев? Вие познавате страната много добре, бяхте наш посланик там. Да, случай е интересен, но разбира се, не трябва да бъде наценяван. Той така леко... Не трябва да се подценява, но не трябва и да се наценява. Има известна така комичност. Защото в Германия е имало и много други радикални организации. Аз няма да забравя само дейността на тъй наречената RAF, която беше тъй наречена червена армия, която действаше и по време на обединението, и преди обединението, но и по време на обединението, може би още известно време, малко след обединението, тя, когато застъпих като посланник, тя застреля председателя на Федералната агенция за приватизация, току-що създадена тогава, след обединението. Тази група е привлякла вниманието на немската служба за защита на конституцията, както се нарича там вътрешното разузнаване, през 16-та година, с различните медийни и публикации в социални медии. Те са някакви крайно десни екстремисти, които се наричат Райхсбюргер. Те са десни, но те са, нали, те наречените привърженици на империята. Целта им е, разбира се, да, презирайки демокрацията, да възстановят имперското лице на Германия, имперския режим. Разбира се, аргументите са много интересни, защото много приличат на аргументите, които се използват от Русия сега в хибридната война, че Германия се е васална държава, че тя не се управлява от нейните конституционни органи, а се управлява от чужбина, от подземна държава, че демокрацията не е вече успешен така модел за управление, трябва да се въведе феодализма един вид, т.е. пак империята. Връщане към 1871. Да, защото там всичко зависело от принца, нали? Тъй наречения принц фон Ройс, който е... Тая Хаус Ройс е голяма фамилия, която управлявала Тюрингия някъде до 918 година. Да, нещо такова. Тя не е голяма аристократична фамилия, не е от големите родове, но все пак е аристократичен род, който е имал имение в Тюрингия, в част от Тюрингия, в Източна Германия, което е в Източна Германия. И 18-та година, разбира се, те загубят своята роля, но не и именията, които после са, разбира се, национализирани по време на Източна Германия. И сега фамилията продължава да съществува, този род, и както е обичайно в Германия и при други така аристократични родове, има глава този род. И това е принц фон Ройс 14-ти, който обаче се отнася изключително критично към сегашния принц 13-ти фон Ройс, защото той е изключен от фамилията още преди 14 години. Така че той не е част от
рода. И, така да се каже, формално. Факт, маловажен, но любопитен е, че всичките синове на тая фамилия се казват Хайнрих. И затова се номерират след това. Да, те са номерират сега традиции, разбира традицията се. Има такива традиции. Да. Но, и той но... сега, който го наричат Дер Принц, той да. Е 13-ти. Той принц, нали, може да се използва това, макар че то няма правна стойност, но формално, нали, той, понеже представката фон в Германия има гражданственост и се използва, и той е Хайнрих фон Ройс. Нали, което е фамилията, цялата е Ройс. Той има един малък замък, Ловен. Някъде четох, че бил необитаем. Пак в Тюрингия, в едно малко селце, където нали, били са провеждали някакви срещи конспиративни, но не е много ясно, защото на друга да четох, че все пак не е обитаем. Така или иначе, той наистина има много изказвания в социалните медии, в Телеграм и в други медии, а и на конференции в чужбина, където защитава тезата, че Германия наистина не се управлява от нейните органи, има подземна тайна държава, има чуждо влияние и така нататък. Това са едни, разбира се, опорки, които ги знаем, и в други държави се използват. Едва ли не, че все още е под контрола на съюзниците от края на Втората световна война? Да, той има такива най-различни малки групировки в Германия, които не могат все още да възприемат, да речем, новия ред, който царува вече колко години от мирен ред, който е от преди 70-80 години създаден. 80 години. 80 години вече. Високопоставен германски служител казва, да, това прилича на клоунада, но в никакъв случай не трябва да го подценяваме, защото е симптоматично. И големия въпрос за мен в момента е дали има руска връзка, защото е много логично да има. Не може да се каже. Това също в германските разследващи органи не говорят за такава връзка. Не е установена поне формално, но разбира се, не е изключено и те да не искат да обсъждат подробно това въпрос. Известно е, че така съжителката на този 13-ти принц е рускиня. Тя също е арестувана. И той питаял така и неособени въжделение за бъдещ съюз между Германия и Русия, защото в тази фамилия имало някаква семейна връзка с фамилията на руски император. Нали, понеже, разбира се, има смесени връзки между Германия и руското имперско семейство много. Това не е изключено да има така някаква далечна родствена връзка, но очевидно, този принцип е таял, така някакви особени очаквания. Даже някъде се споменаваше, че говорил за съюз между Германия и Русия и така нататък. Защото по неговите представи най-добре е един човек да управлява държавата, всички да му се оплакват или да му правят предложения до него, да няма никакви други органи. Нали? Това са едни така доста елементарни, разбира се, представи за света. Но когато те излезат вече в формата на желание за насилствено въздействие върху правния ред на съответната държава, те стават, разбира се, сериозна заплаха и много уместно тук разследващите органи на Германия и главният прокурор, главно, вече е дал няколко интервюта по този въпрос, че трябва да се пресекат такива злоупотреби с свободата на изказване и така нататък. Пък големия проблем е, че вътре имало хора от службите, от специалните части, да, има съдийка. Има пенсионирани военни, не много висок чин. Има и полицаи, които са били уволнени поради критика към, нали, към политиката по време на COVID. Тази организация е била много критична по отношение на ограниченията по време на COVID. Но
Има и една бивша депутатка, която, нали, е била предвиждана да бъде министър на правосъдието в едно бъдещо така райхсканцлерско управление, имперската канцелария, да бъде, тя е бивш депутат от Алтернатива за Германия, тази лява организация в Фишча Германия, която е. Сега вече не е депутат и е по професия съдия и е работила в съда, но вече е освободена от съда в Берлин. Самият този принц е предвиждан като нещо като император да се възцари и така нататък. Добре, доколко според вас е устойчива демокрацията в Германия? Защото, как да кажем, германците знаем добре, че от Втората световна война насам все още страдат от някакъв комплекс. Има нещо, което има дълбоко в националния характер, свързано с режима на Хитлер. И това по някакъв начин емоционално може ли да ескалира? Това надигане на десни екстремистки движения, което е в голяма степен провокирано и от мигрантската политика, която водеше Ангела Меркел, може ли да доведе до някаква дестабилизация на Германия? Защото ако нещо стане в Германия, това може да разпадне мигновено целия Европейски съюз и изобщо би било много опасно за Европа. Не, аз не смятам, че по тази линия може да има някаква заплаха за Германия. Просто не допускам да има такива примитивни сили в значителен мащаб. Отделни мнения, отделни така групи. Тази група, нали, наброява около 20 000 души на имперските поддръжници, но реално радикализирани са около 1000. Такива са данните. Така че по тази линия не очаквам никакви изненади за Германия, но разбира се, цяла Европа трябва внимателно се замисли поради войната в предизвикана от Русия в Украина, причинените от нея икономически проблеми в снабдителните вериги, разбира се. И освен това, причинените така трусове в икономиката и от желанието бързо да се приложи зелената сделка. Това са два фактора, които влияят негативно на пазарите сега в Европейския съюз. Европейския съюз не е още подготвен за такива става сериозни трусове. За гигантска икономическа трансформация, която пренасочва милиардни потоци от една посока в друга. Пренасочването на инвестиции поначало не може да става с административни решения или политически решения. Ние тук трябва да се... Понеже ние тук знаем какви са последиците от тези административни решения в бившия СИФ, нали, на тъй наречени социалистически държави. Съюз за икономическа взаимопомощ беше. Западна Европа не е живяла при тази обстановка и те може и да има някой, който да се изкушава в Европейската комисия да административно да насочва инвестиционни потоци към едни или други стопански действия и операции, но те трябва да знаят, че това е фатална грешка. И мисля, че е време в Европейската комисия много сериозно да се замислят върху скоростта, с която могат да бъдат постигнати климатичните цели. Те са легитимни цели, но трябва да се постигат с пазарни механизми. С само пренасочване на огромни финансови потоци към определени цели, нали, няма да може да се създаде една конкурентна зелена политика. И това е моето по-голямо притеснение, даже от военната ситуация, защото в даден момент тази ситуация може и да утихне, но така форсирането и администрирането на зелената политика не трябва да става по този начин. По непазарен начин. Не знам дали успяхте да видите бившия канцлер Ангела Меркел даде интервю за Die Zeit, в което говори за отношенията с Русия, но твърди, че НАТО е трябвало да реагира много по-остро през 2014 година, когато Москва анексира Крим.
Какви грешки допусна Германия в политическите си отношения с руснаците? Те до последно мислеха, че ще пуснат в експлоатация Северен поток 2 и други такива неща. Тоест, те бяха някакси най-изненадани от това, което Путин направи. Аз уважавам госпожа Меркел, познаваме лично от самото начало на нейната политическа кариера. И разбирам колко е трудна и много тежка отговорността на един канцлер. Разбира се, тя е подхождала добронамерено към руските си партньори, както и всички хора в Европейския съюз не са очаквали такъв изблик на агресия и буквално жестокост в тази част на света, в Европа. Тя обаче със сигурност е подценила някои сигнали, които са били давани от фактическото развитие на Русия по време на Путин. Факта, че се цели едно възцаряване, така да се каже, не само на Путин, но и на този режим, който не се съобразява с никаква опозиция, създава тежки репресии, да не кажа и по-силни думи по отношение на всеки друго мислещ. Това нещо се виждаше вече много по-рано и разбира се, е трябвало да се вземат мерки. Грешката със Северния поток е изцяло нейна. Тя имаше възможности няколко пъти да се противопостави на този проект. Разбира се, бизнеса е имал своите интереси, но въпреки това бизнеса в Германия винаги отчита политическите съображения на правителството и можеше нещата да бъдат много по-добре подредени, ако Германия не разчиташе изцяло на тези сравнително по-ефтини, по-достъпни суровини от Русия. Меркел разказва една история, как при една от последните си срещи с Путин, която е трябвало да бъде на четири очи, Лавров е бил с руския президент на срещата, което е било изненадващо и симптоматичен такъв знак някакъв, който тя е приела. Не знам дали това има съществено значение. Въпросът е, че всички европейски политици, аз съм го казал много пъти, трябва все пак да разберат, че те нямат много приятели в чужбина. Съюзът между Америка и Европа е много важен. Той е стратегически, защото той е, нали, и културен съюз. Може да имаме, разбира се, най-различни мнения, да може да критикуваме вътрешно някои наши спорни така решения, но Европа няма друга приятелска така голяма страна, няма континент друг, на който тя да може, с когото тя да има абсолютно същата ценностна система. Това е изключително важно и това не трябва в никакъв случай да се подценява или забравя. Всички тези приказки за васалство, нали, на Европейския съюз, първо, че са абсолютно неверни и смешни, и второ, разбира се, те целят да обезличат Европейския съюз. Че Европейския съюз е васал на Америка ли? Да. Нали, това са едни такива смешни руски постулати, които, разбира руски се, руски наратив. Само подобни аутсайдери могат да споделят. Но разбира се, стратегическият въпрос е единството между Европа, единството на самата Европа, да вземе тя и по-сериозно понякога забележките, които има Източна Европа. Защото ние познаваме много по-добре Русия, системата на управление там и не трябва само бизнеса, интересите да диктуват някои решения. Като споменахте общи ценности, ми се иска да завършим с кратък коментар по темата за Шенген, която тресе България в последните дни. Не знам защо, но голяма част от политическия елит и от хората си бяха наумили, че обязателно трябва да влезем в Шенген сега, декември месец, на този съвет. А това е нещо, което няма да стане. Вие споделяте ли мнението, че Нидерландия и Австрия са нещо като проксита на Германия и на Франция, която трябва да се съобщават лоши новини?
Сега аз не съм много навътре в тази тема. Не мисля, че имат чак такова разделение на труда в Съвета на Европа. Но без съмнение ние тук сме пропуснали неща, които трябва да се свършат в самата България, а също и в европейските страни, които са имали някакви резерви към България, и то от много години. Много беше важно в един открит и не така формален диалог да се разискват тези неща и с правителството на Нидерландия и на Австрия, а и на други държави членки, там скандинавския страни също имат известни колебания, да се говори открито, без скриване на каквито и да било недостатъци, проблеми, да се потърси помощ за решаване на тия проблеми. Разбира се, България има много тежко географско положение. Тя е югоизточната граница на Европейския съюз. Ние граничиме все пак с държави, от които има голяма миграция. И през които има голяма миграция, основно Турция, разбира се. Не е лесно с демократични средства да се спре тази миграция, защото разбира се, ние трябва да я сведем до преминаване през КПП-тата. Те не са толкова много. Имаме една много дълга граница без КПП-та с Турция. Тече една кампания в момента във водещи западни медии. Какво се случва на българската граница, когато дойдат мигранти? Как биват третирани те? Нали? Това са Sky News, Le Monde, ARD, всичките водещи западни медии в момента. Описват случая как български граничар е прострелял млад сириец на 19 години в областта на сърцето, ранен тежко, с нанесени тежки травми и последици за цял живот и така нататък. След това има втора серия такива публикации, свързани с това как група бежанци били държани в тухлена барака без храна и вода дълго време на границата в България. Определено това е тенденциозно. Защото когато имаш освирепела тълпа от 60 човека, която замеря с камъни двама души, може би в някаква степен е нормално да отвърнеш, включително и с огнестрелно оръжие. Но за мен случая с Шенген не е свързан толкова с изпълнението на технически критерии, които ние твърдим непрекъснато, че сме изпълнили още от 12-та година. А е свързан с въпроса за взаимното доверие. Ние просто нямаме доверието на нашите партньори. И това е трагичната част от цялата история. Вижте, тук нали, се поставя общия въпрос за така да се каже, професионализма на нашата външна политика. То не става въпрос само за професионализма на външното министерство, което има такъв капацитет в така определена степен, може да бъде винаги подобрена, но и капацитета на всички други държавни органи, които общуват с Европейския съюз, защото отговорността на външното министерство в рамките на диалога с Европейския съюз не е толкова голяма. Там отговорността са всички други министерства. По съответните показатели, които общуват с европейските органи и с чуждите държавите членки. Ние трябва да свикнем на един европейски манер на диалог. Както казах, той трябва да и открит, и откровен до известен степен. Трябва да посочваме нашите проблеми, да търсим помощ от тях за тези проблеми. Наистина имаше една кампанийност във всичките тези случаи, които бяха разкривани последните месеци по границата. Да не забравяме смъртта на български полицаи, причинена пак така от трафиканти. И действително Европейския съюз трябва да се замисли, че все пак трябва да се взимат и някакви насилствени мерки, разбира се, в съответните граници, за възпиране на такова насилствено преминаване на държавните граници в Европейския съюз. Това не е малко престъпление. Нали? Това не трябва да се принизява така тази пресичането на границата. Вие се изказахте, вие сте, разбира се, изключително опитен дипломат и се изказахте твърде дипломатично по отношение на външната политика.
моето усещане е, че ние почти нямаме такава напоследък. Ами вижте, естествено е, че не може да имаме такава, след като вече години наред, почти две години, общо взето няма една стабилност в нашите органи, като се почва от парламента, правителството, има едно текучество, има, разбира се, едно политическо противоборство, което не държи сметка за ефекта зад граници. Особено... Да не забравяме и стачката в Министерство на външните работи, която е напълно резонна и аз напълно подкрепям служителите на Министерство на външните работи, защото има гигантска диспропорция между отговорността, е, която носят тия хора и заплатите, които получават. Аз също това е нелепо. Това беше отдавна необходимо да се гледа сериозно на доходите. Разбира се, и в цялата държава това е един проблем, но вижте, тук има, разбира се, не е само и имигрантската криза. Ние виждаме какво е състоянието на нашите КПП-та. Наскоро слушах, че и президента критикуваше сериозно отчаиващата инфраструктура на нашите КПП-та, на големите КПП-та. Ние имаме 4 или 5 големи КПП-та, които са претоварени. Там не са правени инвестиции от повече от 30-40 години, може. Нали? Те са в същия вид, каквито са били по време на социализма. Нищо ново не е направено. Не са взимат мерки за облегчаване на потоците. Може да се изградат, трябва да се изгради нова инфраструктура. Да има една по-голяма гъвкавост на екипите, когато има натоварване да са много повече и така нататък. Аз не съм специалист, но това е нещо, което е изключително така фрапиращо на фона на нашата основна функция да бъдем транзитен коридор на Европа за Азия. Ние сме транзитния коридор. Така както сме транзитен коридор, така сме най-големия ботълнек, както казвам. Да, и ботълнек, гърлото на бутилка. Разбира се, има си своите предимства за определени престъпни дейности. И сигурно това се използва. Но виждаме, че имаме и държавни функции по границите, които са отстъпени на частни бизнеси, което също надали е много правилно и дали е въобще ефективно. Та, тема изобщо няма да подхващаме, защото времето ни натисна. Последно изречение. Аз смятам, че ние можем да спорим вътре и трябва да спорим вътре колкото искаме, но навън трябва да се опитаме да бъдем честни с нашите европейски партньори. Това е единно послание. Има една мисъл на Талиран, който е един от големите външни министри на Европа, който, разбира се, не се слави с голяма честност, но в края на живота си той държи една реч в Париж, мисля, по повод на неговия годишнина, където казва, че все пак сърцевината на дипломацията е да постигнеш някаква степен на искреност с партньора. Благодаря ви за този разговор. Пазете се и бъдете здрави, весели празници ви желая. Стоян Сталев, гост в студиото на Света Бизнес. Дано да сме ви били интересни. Това беше всичко от мен за тази вечер. Ви останете с програмата на Bloomberg TV България.